Захари тариката поздравява неговата жена и Мария и неговият син. Да най-лиза най-мощното аудито, елате ми на старта. Ебиска са на старта, Захари, кали ви всички маняци да дойдете на старта. Като тях няма втори в най-яките боксьори. Ей, момиче, запази ми този сладък миг. Ще щикна тук и там, навсякъде ще пивам и няма да питам защо. Yes, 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 Española, baby. ¿Qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, назад, назад. Come on, come on, come on. Let's go, let's go. Tiki-bi-tak, yes, tiki-bi-tak, yes. Обичаме си колите, но повече жените. Жена и Мария, парите са в нас, жените са до нас, а колите са на наша страна. За господарите на ефира ще ви черпим бира, а шампанското да пръска. Кръвта ни е романска, кръвта ни е романска. Айде кючек специално за Захари Данайо. И за Жена и Мария. Ато турба, ато турба, ато турба, yes, ато турба, ато турба, yes, ато турба, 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 турба. Адиска, адиска бине, сус, сус, адиска, адиска бине, сус, сус. Най-мощното